Добро утро, започва Healthy Morning и днес здравословното ви утро започва с нас. Здравейте, добро утро и от мен. Днес наш първи гост е Кирил Горанов. Той се занимава с астрология от 2004 година, практикува изготвяне на хороскопи от 2006 година, започнал да учи за преподавател по астрология при учителката Оксана Станчева-Хорват през 2011, като съчетавал системата на Иван Станчев със своите собствени познания и опит в астрологията. Казваме му добро утро в студиото на Healthy Morning. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Здравейте. Първи въпрос е, няма как да не ви го зададем. Как сте? Здрав ли сте? Като куче съм здрав. Нямам никакви проблеми. Вие или някой от вашите близки изблъскахте ли сте с пандемията? Не. До момента все още няма ваш близък, който да се е сблъскал с коронавируса. А какви са коментарите ви? Какво виждате около себе си в цялата тази сложна и объркана за повечето от нас ситуация в последните месеци, почти година? Това си е момент на пренастройване, според мен. Хората трябва да се научат да се грижат за здравето си крайно време. Като астролог в началото на 2020 година или може би още края на 2019, когато за първи път чухме за този тогава все още нов COVID-19, вие видяхте ли нещо в разположението на съзвездията, което ви подсказа, че може да има такава година на изпитание? Значи тя годината като цяло си е с доста напрегнати аспекти, свързани с знака Козирог. Има три тежки планети вътре, които говорят точно за ограничаване. Аз предполагах, че това ще бъде някакъв тип икономическа криза, която ще засегне доста отрасли, но нямах идея, че ще бъде точно свързано с вирус. Нали, в смисъл, в астрологията едно нещо може да се толкова по най-различни начини. От друга гледна точка, доколко е само вируса виновен, това е друг въпрос. Колко предварително може да видите дадено събитие? Зависи за какво се гледа. Може да се види в рамките на 50-100 години напред горе-долу как ще се развиват дадени неща. А тази пандемия видяна ли е от ваши колеги? Значи може да не е видяна точно като пандемия. То може да е видяно и като период на съзряване като цяло в световен план. Така че доколкото пандемията вреди, до толкова и помага за някои неща. За осъзнаване най-вече. Аз обичам да казвам, че това е период, в който нещата, които не работят, си проличават, тези, които работят, устояват. Тоест не е имало нещо, което да подскаже на вас като астролог, че конкретният проблем през 2020 година ще бъде здравословен или пък че ще е толкова глобален и мащабен, че да засегне всички? За глобалност и мащабност аспекти има, но пак казвам, не е задължително да бъде показано чрез болести или чрез някакъв тип войни или нещо от сорта. Но че ще има глобална промяна, това нещо се знае от години. В смисъл, хората, които се занимават активно с астрология, знаят за тези периоди. Да не говорим, че такъв тип засичане на три тежки планети е изключително рядко. Значи понякога това се случва около 250 години един път. Кои са тези три тежки планети? Плутон, който е най-бавен, с Сатурн и Юпитър. За да съвпаднат Сатурн и Юпитър, трябва да Сатурн е на 30 години обиколка, Юпитър на 12 и тези две планетки трябва да съвпаднат с Плутон, който е един път на 250 години, грубо казано. Много се говореше последните месеци за ретрограден Меркурий. Да обясните какво представлява, какво е това. По принцип се говори за ретрограден Меркурий. От години насам хората се вълнуват. Това е един период, който е три пъти в годината и всяка година засяга хора, родени под различен елемент. Имайте на предвид, че това нещо винаги си го е имало като период и повечето астролози, нали, съветват в тия периоди да не се започват нови неща, да не се подписват договори. Това е свързано, защото Меркурий управлява както комуникацията, така и здравето. Ако човек се грижи за здравето си в тези периоди, не под формата, нали, на това да си прави изследвания, а просто подкрепя здравето си, ще бъде по-добър начинът за отиграване. Има много начини ретроградния Меркурий да не е лош период, а да е добър период. Тази година ретроградният Меркурий беше ли по-силен, с по-силно въздействие и заради по-тежката година за всички? Не бих казал. По-скоро в същия този период, който съвпадна с ретроградния Меркурий, имаше ретрограден Марс. Значи това е планета, която вече наистина дава по-активни събития и голяма част от хората са били по-изнервени в този период. Той съвпадна с ретроградния Меркурий. Това беше точно октомври и ноември.
Тогава беше най-силно активен ретроградния Марс. Според вас има ли зодиакални знаци, на които този период в момента влияе по-тежко, отколкото на други? Кои са да. Те? Значи, ако говорим специално за COVID, да. Забелязал съм, че аз имам клиенти, които са карали COVID. Лични мои близки нямам, но имам хора, които са диагностицирани. И това, което забелязах, е, че те и притежават черти на Овен, свързани с здравето. Не е задължително с зодия Овен. В астрологията имаме домове, свързани с здравето. Втори, шести дом, 12-ти дом също. Те са свързани с проблеми с здравето. И когато имаме черти на Овен, понеже COVID е инфекциозно заболяване, Овен е свързан с инфекциите, тя ги удря, но по принцип това са и хора с добър имунитет. Така че те повечето го прекараха добре без осложнение. Хора, които имат доста везни в хороскопа, пак казвам, не е нужно да е зодия везни човек или да е просто слона в везни, трябва да си имат допълнителни характеристики вътре в самата карта. При тях е по-голямо осложнението, защото везните са свързани с белия дроб. Имате ли някаква представа, проверявате ли, проверявали ли сте скоро, дали и кога ще отмине целият този тежък период за всички нас? Този целият тежък период до голяма степен според мен е режисиран. В смисъл, има си едно време, в което ще мине, но астрологично погледнато в следващите 2 години ще има много голяма промяна. И според мен до голяма степен промяната ще се, как да кажа, ще се състои в това хората да се надигнат и да направят промяна, свързана с властта. Защото докато последната година, 2020-та, тези 3 тежки планети бяха в Козирог, 2 от тях в момента преминават към Водолей, а Водолей е свързан с бунт срещу статуквото и срещу установения ред. Отделно Плутон в рамките на 2 години, докато Сатурн е още там, в Водолей ще влезне и той там и ще даде коренна промяна. Така че смятам, че не говоря за България, говоря за световен план. Нали, това са тежки планети, които дават промяна. Ай, нали много често казваме, че сме в ерата на Водолея? Какво ерата означава това? Ерата на Водолея започва много отдавна. Не знам защо хората постоянно само набиват. Значи, това е много голям проблем. Хората нямат критично мислене. Като търсят в интернет, като слушат едни врели и некипели навсякъде, те нямат логична обосновка, на която да сложат дадени факти. Ерата на Водолея е свързана с иновации и технологии. Тя започва още когато и Едисън е светнал първата крушка, нали? Борбата за непроменливия ток. От тогава е ерата на Водолея, механизацията, идването на хората в градовете. От тогава сме в тази ера. И тя е близо 2000 години. В смисъл, те първо предстоят много големи промени, свързани с иновации и технологии. Да поговорим за зодиите. Зодиакалният знак или асцендентът са по-определящи за човек? Целият хороскоп е определящ за човек. Това са просто 2 точки. Следно, че да кажем, на вас ви е важно, че имате бемка на лявото око, примерно. И така да го кажем. В смисъл, целият хороскоп изгражда човека. Не е зодията, не е, нали, слънцето, в даден знак е вашата зодия. Не е асцендента, не е луната. Комбинация. Тоест няма нещо определящо, което, например, да доближава хора от една и съща зодия, някакви общи характеристики, защото общи характеристики много често има. Се наблюдават такива като че. Общи характеристики има, но пак казвам, не е само слънцето и асцендент. В смисъл, астрологията е строго персонална наука, тя е свързана с астропсихология даже. В смисъл, всеки един човек по различен начин трябва да развие дадени черти и живота му предоставя дадени уроци под формата на трудности в ежедневието, в кариерата, в семейството. И хората обикновено се бунтуват срещу тия трудности, вместо да ги приемат и да ги осъзнаят. И оттам идва и израстването. Може ли да се каже, че вашите хороскопи могат да бъдат като карта за хората, но те сами определят дали тя ще се случи? Тоест, ако направят определени действия или съответно бездействат? Така. Хороскопа не може да бъде определящ или той е просто като насока? Хороскопа показва какви събития ще се случат. Това дали вие ще ги осъзнаете, зависи от желанието на човек да отреагира, да канализира дадена енергия в даден момент. Да го кажем така, има години, в които е добре да израствате кариерно, обаче ако си стоите вкъщи и се занимавате с глупости, няма как да израснете кариерно.
обаче стегнете ли се в този период, гаранция, че ще има големи успехи. Има периоди, в които е добре да се правят връзки, в които да се правят деца. В смисъл и от здравна гледна точка, много често съм се сблъсквал с проблема с инвитрото. Много хора, които ходят на инвитро процедури, просто не знаят, че тогава не има период. Имал съм много случаи, в които хора, които са ходили на инвитро, като им дам дати и като им кажа, примерно, в тези месеци е хубаво да пробвате, защото тази година са добри, нещата си стават даже по естествен път. Най-просто казано, всичко с времето си. Правите ли хороскопи на политици? Правил съм. Каква е прогнозата ви за изборите до година? Не се интересувам от такива неща. Това са глупости. Тъй като казахте, че различните периоди са подходящи за нещо различно, знаят ли хората и могат ли да усетят, извън това, разбира се, да си направят астрологична прогноза, как биха могли да усетят, че един период не е подходящ, например, за кариерно развитие или че не е подходящ за създаване на семейство? Могат ли предварително да знаят това, ако не са отишли на астролог? Много трудно. Значи, много голяма част от хората имат подсъзнателно насочване, зависи доколко го слушат. Забелязал съм, че младите, визирам хора под 25, имат изключително изявена интуиция и много правилно си работят хороскопите. И, примерно 20 годишно момиче почва да учи психология, занимава се активно с това, тя е с много силни предпоставки за такъв тип занимания и много, много е върви в изявата точно в тая дисциплина. Все пак, може би така ми се струва, но в последните години хората все повече започнаха дори любителски да се интересуват от астрологията. Означава ли това, че се доверяват все повече на тази наука? Аз обичам да казвам, че хората не вярват в нещо, защото не го разбират. Ако го разберат и видят как работи, ще видят, че това си е чиста математика. Астрологията е свързана с цикли. И е толкова точно, че може на човек направо му се вземе къл на моменти. В това, което се вижда предварително в картата, всичко ли може да бъде видяно? Стига да знаеш къде да гледаш и как да гледаш, да. Не, имам предвид, хората могат ли да променят част от това, което им е начертано в картата, т.е. от това, което вие можете да видите в момента? Могат да променят начина, по който го разбират, докато се случва. Да го кажем така. Ако човек има травма, заложена в хороскопа, когато тя трябва да се случи, ако той направи съзнателен избор да си нанесе такава травма в даден период, той може да отиграе този аспект и да няма, как да кажа, лошо събитие и инцидент. Примерно, да кажем, трябва да имаш белек в даден период, отиваш, правиш си един микроблейдинг или една татуировка, отиграваш си аспекта и нямаш проблем. И това нещо е тествано многократно. И при мен, и при мои клиенти. И работи. Говори се за така наречена 13-та зодия. Да, те са 48, ако трябва сме точни. 48 да ни разкажете зодии. За... Значи, понятието зодия идва от зодион, от зодиакален знак, зодиакално съзвездие. Реално са 48 съзвездията. В ведическата астрология се ползват 27, в нашата западна астрология се ползват 12, като често се говори за змиеносеца, това е 13-та зодия. Някои от астрологите знаят, нали, че има и 14-та, ако е за въпрос, която е срещу змиеносеца, каза се паяк. Тя е между близнаци и телец, края на юни, началото на май. Докато змиеносеца е края на ноември, началото на декември. Това не означава ли, че ние всъщност не сме зодиите, които мислим, че сме? Значи, вижте сега, в миналото зодиите са ги слагали просто като ориентир с даден тип архетипи. Зодиите си 12, защото ако не са 12, ще се развали цялата геометричност на зодиакалния кръг и няма да може да се работи качествено. Но реално, какво са зодиите? Това са едни зодиакални съзвездия, които ние ползваме като ориентир. Това е просто. Имате ли любими зодии като астролог? Всички зодии са ми любими. Това се научи да кажеш на един човек, обичаш определени хора. Не, обичаш всички хора. С които ви харесват или с които... Всеки търси зодиакални знаци, с които да комуникира и да се балансира по-добре, да. Имам хора, с които по-добре се разбирам, когато имат, примерно, телец, овен, скорпион в картата.
Тогава и Козирог, примерно, с тях много добре се разбирам, но това е защото аз имам нужда от тези знаци, за да се балансирам. А сега бихте ли могли да кажете по две думи за всяка зодия, за това, което предстои в следващите месеци или година като цяло? Такъв тип прогнози е несериозно да се правят. Директно ви го заявявам. За кои зодии тогава би била най-силна следващата година? Такива, мога да кажа кои хора родени под кои знаци ще усетят влияние на тежки планети в следващите две години. Кажете. Кажете го. Въздушните знаци, Близнаци, Везни и Водолей през следващите две години трябва доста да стабилизират както в кариерен план, така и като, как да го кажа, да бъдат сериозни. Най-вече за Близнаци и за Водолей. Защото Везните горе-долу са си сериозни като знак. В края на годината обаче много хора обичат да си правят хороскопи, да видят какво ги очаква през следващата година. Искате да кажете, че това е грешен подход, така ли? Значи, хороскопа, който е най-важно да се прави, е около рождения ден на човек, защото тогава е неговия личен цикъл. Това, че сега е края на годината, първо сега не е края на годината, сега е началото на зимата. Края на годината е около 20 март, на 21 започва новата година. Това е истинският цикъл на Земята. И от тази гледна точка, това да се правят хороскопи в края на годината, значи то през цялата година хората се правят хороскопи. Аз това го работя от години и знам. И още нещо любопитно, може би към края на предаване на вашето участие. Обикновено се казва, че има съвместимост между хората. Това така ли е наистина? Вие казвате, има хора с определени аспекти, с определени знаци в картата, които се разбират повече с други. И ако двама души са несъвместими според зодиакалните си карти, това означава ли, че наистина няма как да са съвместими в живота? Не, то има как, ама това си известна доза мазохизъм. Няма как да се разберат. Не, те ще разберат, ама са мазохисти. В смисъл, от тази гледна точка, така. Много ви благодарим за това гостуване в Healthy Morning. Мисля, че беше много интересно и полезно. Благодарим ви. Healthy Morning продължава. Здравейте отново. Healthy Morning продължава. Следващият ни гост е Петя Ралчева, която се занимава основно с журналистика. Работи в онлайн издания в разнообразни сфери. Главен редактор е на списание Enterprise, което е насочено към малкия и среден бизнес, но разглежда и темите дигитален маркетинг и интелигентно управление. От малко повече от година насам се занимава и с ароматерапия и работи с етерични масла. Здравейте, Петя! Здравейте! Здравейте, добре дошли в студиото на Healthy Morning. Благодаря за поканата. Как сте? Добре, благодаря. Здрава! Здрава! Да. Имахте ли контакт с COVID, вие или някой от вашите близки до момента? Честно казано, не. Нито слава аз, Богу, нито моите близки, далечни познати имаха обаче. Слава Богу, доста леко го изкараха. И се надявам да не се сблъскаме. Дано. Как дано се промени живота ви в тази обстановка? След COVID ли? Ние все още сме в COVID, за съжаление. Да, ами ограничихме, за съжаление, много социалните контакти, срещите с приятели. На мен лично ми се наложи да спра пътуванията. Не, че съм от хората, нали, космополит, който да пътува кой знае колко, но семейни планирани пътувания трябваше да бъдат, да бъдат спряни. По-малко екскурзии в страната и като цяло по-затворени, може би, станахме. Усещам и в самите хора, че има промяна. Някакси една дистанция, една стена, която слагат, може би, несъзнателно пред себе си. Предполагам, че всички е така, не само при мене. Такова усещането като цяло, да. Имате ли, смятате ли, че социалните мрежи, интернет могат да заменят комуникацията на живо и този контакт, който ни липсва? Никакъв случай не. Факт е, че улесняват, но живата връзка е друго. Няма как да седнеш да изпиеш коктейл през Viber или да празнуваме Коледа през Viber, както се ЗО предложи наскоро. Просто когато ги няма, когато няма интеракцията между хората, е съвсем различно. Даже сега говорих с един мой познат, който е преподавател в Нов български университет. Той точно това сподели, че точно това липсва в комуникацията с студентите. Интеракцията. И вие имате преки впечатления към онлайн обучението, имате детенце? Да, аз имам дете, което сега е във втори клас и слава Богу при нас така нещата се случват по-лесно от гледна точка на това, че учителката ни е много, как да кажа, много съвременно насочена жена, много бързо влезе в час с технологиите и още от миналата година тя успя да ги привлече, накара ги с удоволствие да седнат пред монитора. Да, не може да им предаде целият материал както на живо, но въпреки всичко мисля, че доста добре
пък и малките стоко навътре в технологиите вече, че дори те самите биха могли да ни показват много неща. Те са навътре, но не смятате ли, че това ги ощетява? Вие казвате, вашето детенце е едва втори клас, т.е. и миналата година доста голяма част от годината. Ами след два месец, да, първи клас си изкарахме. Беше неприсъствена, беше онлайн. Да. Как се чувства вашето дете от това, че колкото е интересно да е, все пак трябва да стои доста часове пред екрана на компютъра? Много му липсваха съучениците и понеже ние живеем до Южния парк, в момента в който той се видеше с някого, беше някакъв неистово крещене, радост, че те се виждат наживо. Изключително и опитвам се така да му покажа, че игрите на живо са много по-добри от това да говорят през камерата или през Viber, Skype и така нататък. Как се отрази ситуацията на бизнеса ви? Да поговорим за това, с което се занимавате като професия. На журналистиката, като по всички сфери, така имаше доста спад на приходите от гледна точка на рекламодатели, но вече започва да се събуждат нещата. Научихме се просто да живеем в тази ситуация, да я приемаме. Освен това съм се занимавала с онлайн издания, които пък по-лесно по този начин може би започнахме да достигаме до хората. Нарасна ли много потреблението? Потреблението нарасна, да. Определено хората започнаха да търсят информация много повече. Аз не пиша конкретно по темата COVID, пиша по-скоро лайфстайл, неща свързани с идеи за дома, с да направи си сам неща. Това са неща, които винаги са предизвиквали интерес. И не мисля, че толкова повлия. Но като цяло на медийните агенции, на рекламодателите, така започнаха с едно на ум да се замислят за рекламните си бюджети. Това съответно се отразява вече и на приходите в един сайт. Имаше ли траен отлив на рекламодатели в един момент, когато най-тежко усетихме кризата? Имаше. Много трудно след това да се решават отново да започнат, защото не знаят какво предстои. Така се усещах от тях. Просто биха искали, имат желание да продължат да рекламират, но в един момент, когато не знаеш утре дали няма да се събудиш с поредния локдаун или с затваряне, ги спира, но все пак усещам, че има надежда. Пък аз самата съм доста позитивен човек и смятам, че в един момент нещата ще се стабилизират и ще тръгнат нагоре. Занимавате се с здравословни масла, както казахме при представянето ви. Да, етерични масла. Етерични. Да. Да разкажете какво представляват? Първо искам да ви разкажа за моята среща с етеричните масла. Тя стана много, много случайно. Благодарение на майка ми, която влезе в една група във Фейсбук и там започна да чете колко са добри етеричните масла. Съответно, аз като Тома Неверни казах, не, това е шарлатанщина, абсурд, нали, това да помага за здраве, за имунитет и така нататък. И напук на нея, за да й докажа, че не работят, реших да си закупя един регистрационен пакет към компанията, към която работя. И ми се наложи още първата седмица да прибегна до тях. Сина ми си дойде от училище в първи клас с цепена глава и съответно аз трябваше да реагирам по някакъв начин да затворим раната и само с две капки тамян успях да направя това нещо, при което аз наистина гледах и не повярвах, че това се случва. Впоследствие пък сестра ми си изкълчи кръка, отново с помощта на маслата много бързо успяхме да решим проблема, стопирахме болката, изобщо възстановяването беше доста бързо. При мъжа ми пък имаше проблеми с чернодробните изследвания, беше попрекалил с лекарства. За 10 дена успяхме да изчистим и тези проблеми и така видях, че тези масла работят. И започнах да чета повече за тях. Толкова се увлякох, че записах курс за сертификат за ароматерапевт. По-скоро за консултант по ароматерапия. Последствие изкарах няколко сертификационни курсове за ароматъч. Това е една техника на нанасене на масла с цел превенция, с цел имунитет. Изобщо би могло да помогна при някакви така проблеми, които човек има. И така се превърна от страст бих могла да кажа, в един малък бизнес. През вашия собствен опит. Разкажете ни малко повече за това какво ни носите тук и
с колко, какъв набор от масла разполагате, какъв набор от масла предлагате за момент? Маслата са много. Първо не ги предлагам аз. Аз съм част от една компания, която е американска. И самата тя е един вид научна компания, която аутсорсва своята дейност към различни части на света, където се произвеждат маслата. За да бъде едно масло истинско, за да бъде едно масло лечебно, действително то да има някакъв ефект върху хората, е най-добре то да идва от там, където е естественият му хабитат. Например, лавандулата от България. Компанията, с която работя, имат дестилерия и целият процес на създаването на едно етерично масло се следи изключително стриктно. От засаждането на растението, през процеса на бране, кога трябва, времето в което трябва да се обере, в случая лавандулата е на обяд, когато е разгърнала аромата си, начинът по който тя стига до дестилерията, начинът по който се извлича, докато влезе в това шишенце и бъде етикирана и готова за потребителите. Розата също от България, белия равнец от България, маточината също от България. Така че, когато едно масло идва от естествената среда, тогава то е истинско. В случая, тези масла, които аз съм ви донесла, това са за мен е моята домашна аптечка. Защо казвам домашна аптечка? Това са всъщност 10 масла, с които аз започнах. В момента има, може би, над 50. Но това са 10, с които започнах и които, смело мога да кажа, миналата година ми решиха абсолютно всички проблеми, свързани с ежедневните болешки, неразположения и изобщо с цялостния дискомфорт, който човек може да срещне в ежедневието си. Аз установих, че не съм влизала в аптека. С маслата се занимавам от август месец миналата година и декември установих просто, че не съм влизала в аптека да купувам нищо. В този период звучи много добре. Да. Точно в момента, в който живеем, да не сте влизали в аптека. Можете ли обаче да ни посочите точно кое за какво е? Няколко примера. Ами маслото, което всички най-много харесват и което така най-силно успява да усетят ефекта му, това е мента. Ако искате, може да помиришете, за да видите колко всъщност е истинско. И доста силно за много мен, поне. Много е силно. Ще ви дам пример. В една капка от това масло, мента, е еквивалент на 28 чаши ментов чай. Смятайте за каква сила и за каква чистота на маслото говорим. Лавандулата е друго масло, което е много, много любимо и се харесва от много хора. То действа много успокояващо, релаксиращо, изключително добро за бебенца, особено тези, които имат проблеми с коликите, с никнещи зъбки, хора, които не могат да спят. Лимона е едно страхотно масло, което е детоксикатор и което помага като цяло за изчистване на организма. Сутрин аз обичам да си слагам капка лимон в чаша вода и действа много освежаващо. Буквално не ти трябва кафе, когато го пиеш. Тамян е така нареченото царя на маслата. Това е масло, което е с изключителни качества. Няма нищо общо с тамяна, който сме свикнали в църквите, този тежък, да, тази тежка миризма. Не, това е тамян, който се събира от корена на дървото тамян и то идва от Сомалия. Много хубаво масло за цялостна ревитализация, за цялостен виталитет. Даже казват, когато не знаеш кое масло да ползваш, ползвай тамян. Има успокояващо действие, имуностимулиращо също, при болка помага. Друго масло, което лично много харесвам, това е чайното дърво, много хубаво за кожата, за всякакви несъвършенства, свързани с пъпчици, с херпеси, при гъбички дори помага, нали, да речем, на краката, при забобол дори съм го използвала лично. Риган е така наречен природен антибиотик. Когато дори някой път се предписват антибиотици, се съветват вместо да приемат антибиотик, да взимате риган в капсула, тъй като това е горещо масло и трябва да се приема много, много внимателно. Друго масло, което лично аз много харесвам, това е Дибу. Това е една специална смес на фирмата, която е страшно ефективна при мускулни и ставни болки.
при натоварване, при, след, при мускулна треска. Лично се убедих в това масло, когато майка ми си щупи ръката. И понеже изпитваше много силни болки, започнахме с месо от няколко масла, започнах да я мажа. До толкова облегчи, че тя дори не отиде да се снима. В смисъл, ние не знаехме, че ръката е щупена, но в последствие се установи това нещо. Просто беше туширало болката страшно бързо това масло. Кое е друго масло? On Guard, това е маслото за имунитет. Любимо, сега в този сезон. Постоянно вкъщи сме с него, го дифузираме и нанасим, мажем се, вдишваме. Всъщност всяко едно от маслата си има своите предимства. Въпросът е човек да знае как да ги употребява и в какви количества. Кои бихте препоръчали за настоящата ситуация и за зимния сезон? On-Guard. От вашите масла. On Guard със сигурност е едно от маслата, които препоръчвам. Това е една прекрасна смес от див портокал, канела, розмарин и карамфил. Много коледен аромат има. Същевременно помага, когато се дифузира, когато се пусне в дифузер, помага да се пречиства въздуха. Това, което правя е да мажа сина ми примерно зад ушите. Това е един от начините всъщност на нанасене на маслата локално, което се намазва с... Задължително трябва да има базово масло. Базово масло, това са бадемово, кайсиево масло. Във всяка една аптека може да се намери. От авокадо. Въпросът е да има една мазна база, така наречена отдолу. Мажа го зад ушичките, отзад вратлето, така наречените пулсови точки отдолу на кръчетата. И когато едно масло се нанесе на кожата, много бързо то успява да влезе след не повече от 20 секунди успява да влезе в кръвообращението и съответно вече започва да влияе като цяло на организма. За повишаване на имунната система в момента можем да използваме това масло? Може да използваме On Guard, също така може да направим една смес, много блендовете, това е така наречените блендове, смес от лимон, чайно дърво, тамян. Когато се комбинират тези масла, всяко едно със своите действия правят една страхотна синергия и нанасяйки ги или вдишвайки ги, може да като цяло да помогнем на тялото да се витализира. Преди малко казахте, че в една капка от ментовото масло е много голяма концентрацията. Точно. Има ли опасност от предозиране? Трябва ли консултация с лекар или медицинско лице, когато се употребяват тези продукти? Медицинско лице не, лекар не. Най-малкото, защото това са етерични масла. Мисля, това са природни продукти, това са билки, които са просто много силно концентрирани. По-скоро трябва с внимание. Опасността от предозиране каква е? Няма опасност от предозиране, най-малкото тя ще ви залюти ментата. Аз искам да покажа всъщност, че има разлика между тези масла и маслото, които вие ще си купите от аптеката. Най-малкото, че тези са наистина 100% екстракти. Тоест, тук няма никакви примеси. Затова казвам, че в една капчица мента е равносилно на 28 чаши чай. Може би масло, което си купите от аптеката, няма да е с... Не може би, със сигурност няма да е със същата сила. Аз се убедих в това. Ментът е страхотно при главоболие. И съм си взимала, което е купено от аптеката, ефектът изобщо не е същия. Правила съм експеримент върху познати, давам момента от магазин, от аптека, от другерия купена, казвам, това ще ти мине главата. Главата не минава. Давам му от тази мента и казвам, съмнявам се с това да ти мине главата, ама пробвай. Главата мина. Тоест аз размених двете масла и наистина ефектът при тази мента беше... Осезаем. Кажете ни какъв точно е процесът на ароматерапия? По колко различни начини може да се случва той? Начините са три основни. Първият е чрез вдишване. Това е най-хубавият начин, най-добрият начин. Защото когато едно масло или комбинация от масла се вдиша, веднага стига до мозъка. И по този начин успява вече да се предаде на тялото. Ще ви дам пример Щатите, когато отидете на зъболекар, ви дават да вдишвате един газ, който всъщност ви кара да не усещате болка. По същия начин действат и маслата. Когато вие вдишнете едно масло, веднага се задейства лимбичната система и оттам съответно оказва своя ефект.
Втория начин, това е чрез локално нанасяне върху кожата, най-вече пулсовите точки, зад ушите, вратлето, накитките, дори някой път на носа, за да може да се вдишва. Вдишването също така би могло да стане и с тези, аз съм донесла арома бижута или арома цветя, просто се накапват по една-две капчици и така през целия ден вие усещате реално ефекта и аромата от едно масло. И третия начин, който е само специално за тези масла бих могла да говоря, е вътрешен прием, но той вече там е желателно да има консултация от ароматерапевт или човек, който е запознат, тъй като става въпрос за наистина много малки дози, буквално за капка, капка две, както аз ви казах, че взимам по една капчица лимон сутрин, не повече. Не че ще стане нещо, ако човек се предозира, но това нещо като цяло би могло да затормози черния дроп и защо няма да се почувства добре. Пък и няма смисъл. Така, от всички растения ли може да се извлече масло? Ами да, от всички. От плодове, от корени, от стебла, от листа. Въпросът е как се извлича. Един път може да стане чрез дистилация, друг път е чрез студено пресоване. Просто всичко зависи от растението. От опита, който имате, кои са любимите ви? Аз обожавам мента. Мента просто без нея не мога. Дори в кулинарията използвам. Правя си бомбони с тъмен шоколад и мента. Харесвам Дибу. Това масло, което е за мускулни ставни болки. Също ми е много любимо. И може би да, това са ми двата фаворита. Но вкъщи най-много харесват лавандула, аз пък имам непоносимост към нея, но въпрос на вкус. Профилактично, кои масла бихте препоръчала? За този сезон за ли? За сезона, да. За сезона. Отново казвам Монгард и комбинацията на лимон, чайно дърво, риган. За респираторната система има едно много хубаво масло, Air се казва. Той е точно, в Америка се казва Breathe, точно Breathe, диша и отваря бронхите. Помага за прочистване на носоглътката, за гърло, при гърлобол също. И при синузит също така помага. Така че това са Air, On Guard и смес от имунна смес с 2-3 масла. Отново от вашия опит, има ли много хора или все повече, които се обръщат към този начин на лечение, на профилактика? Да. Това установявам около мене очудващо дори лекари. Не, че пренебрегваме традиционната медицина в никакъв случай. Даже напротив, те трябва да върват ръка за ръка, защото маслата не лекуват. Те не са панацея. Те помагат. Те могат да бъдат превенция. Те могат да помогнат в дадено състояние, но не и да лекуват. Но да, когато става въпрос за превенция, все повече хора се обръщат към естественото, към натуралното. Началото невярващи, но факт е, че дори хора, които са буквално отричат подобни методи, започват да вярват в тях, предполагам, че се убеждават бързо, за да продължат, но има интерес определен и то доста голям. Накрая да ви попитаме какви са очакванията ви като човек за следващата година и в личен план, и в бизнес план? За 2021. Живот и здраве, да. Да е много по-различно от 2020. Това всички го искаме. Много искам някакси това нещо, което ни се случи 2020, да бъде прието от хората като някакъв урок. За това, че трябва да сме малко по... не толкова динамични, да не бързаме толкова, да гледаме малко по-философски на нещата, да се опитаме дори да излезем малко от зоната си на комфорт, но за сметка на нещо хубаво, което ще ни се случи и малко по-позитивни. Просто наистина виждам, че е много... Напоследък около мене, може би не знам, или като цяло, не можем да се радваме на малките неща. Скоро си говорих с една приятелка, тъжно ми е. Казвам, добре, виж колко е красива есента, виж колко е хубаво в парка да се разходим. Е, да, но ще вали. Казвам, няма значение, виж листата колко са шарени, виж колко е... като цяло, колко е цветно. Това е нещо, което трябва да го изживеем. Когато се научим да живеем малките моменти, да се радваме на малките неща, си мисля, че ще оценим и големите. Затова сега да преборим този вирус и вече нататък следващата стъпка да бъде вече така един светъл лъч, да поглеждаме по-позитивно като цяло на нещата в бизнес.
аз се радвам на малките неща. Така че да продължи по този начин, за мен това е достатъчно. Така че и да сме здрави. Много хубаво послание за финал на нашия разговор. Благодарим ви за гостуването в нашия сутрешен блок. И аз ви благодаря. Благодарим ви, Петя Ралчева, с която разговаряхме за етеричните масла и тяхната полза. Това беше всичко от днешната Healthy Morning. Пожелаваме ви да бъдете здрави, хубав ден и до скоро. До скоро.